Настоявам за доживотен затвор. Както те не се смилиха над живота на моето дете, аз не се смилявам над тяхния. Не може той след 5 до 12 години да излезне и да продължава да убива децата ни. Да убиват децата ни. Защото днеска е моето дете, а утре може да е на всеки друг. Ние не трябва да мълчиме, трябва да се спрат тези безчинства, тези изроди, които по този начин убиват нашите деца. Защото нас системата не убива ние, ако не се променят нещата. Защото ние сме всички в опасност от тях. Защото гледаш едни невинни лица, а за тях са и изроди. Изроди, за да направят такова зверско убийство, измъчвана и какво ли не. Това ли заслужи моето дете? С какво го заслужи, питам аз. С какво го заслужи? Вие имате информация, че тя е измъчвана в часовете, в които е била в къщата, а не удушена, че има и друг вид мъчение.